До Луней! До Луней! До Луней! До Луней! Всички ние знаем защо сме тук и какво искаме да покажем с това. Първо да почетем паметта на героите, които умряха по бойните полета. И второ, да покажем, че не сме забравили, че помним и че ще продължаваме да помним. За пръв път от повече от десетилетия, в които по тази тема се мълчеше и българската държава не беше активна, благодарение на ВМРО българската държава най-после застава и започва да брани своя национален интерес. И така трябва да бъде по всички въпроси, а не само по темата с Македония. И с това, което ще направим, да покажем на нашите европейски партньори, че България може да има партньори. България няма началници и не трябва да има началници. И България е готова и способна да брани своя национален интерес, независимо от това, дали това се харесва на някои наши съседи или на техни благодетели. Да живее България! Да живее България!